Здравейте! С удоволствие ще споделя поръчката си, която преди малко взех. Нека да я отворим и видим какво точно има в нея. Това са бланки. Поръчах си 2 серума. Серум с ниацинамид и серум с витамин С. Обновява, регенерира кожата, прави я мека, еластична. Съответно подарък от Елеер. Крем за тяло, който или бутер крем за тяло. 98% натурални масла, бергамот, роза, римска лайка, сандалово дърво. Много съм доволна. Щастлива съм. Всяка уважаваща жена би трябвало да си поръча тези серуми, този крем и съответно да ги ползва заедно с уреда Сайдгард. Благодаря, Елеер.